Добър ден! Задавам въпрос: с каква приятна изненада ще ме сполети следващата десетдневка? Каква е приятната изненада, която скоро време ще ни сполети? И тъй, какво ще ни сполети в скоро време? О, да, колелото на съдбата ще ни сполети. И така, следващата десетдневка много хора ще имат възможност да си променят съдбата, да си променят начина на живот. Надявам се да е по-високата вибрация и да вървим в хубавата част. Между другото, някои хора може да спечелят и от тотото. По принцип, онези хора, които са живяли в по-високи вибрации, е много възможно да получат и сериозни материални придобивки, защото все пак, да, Вселената ни награждава чрез лесни пари, и то не изработени чрез физически труд, а изработени чрез нашето емоционално и душевно състояние. Така че тези, които трябва да оберат плодовете на своя духовен път, приятно и успешно, сега е момента. Как ще се проиграе колелото на съдбата в материалния свят? И така, за някои хора ще се проиграе чрез четворка мечове. Да. Вероятно някои ще бъдат спокойни, но все пак няма да бъдат щастливи от промените, защото много хора, когато излязат от своята златна среда, изобщо не се радват на промяната, макар че тя ги кара да вървят напред, защото тези хора доста дълго време са застанали в една позиция и не са се движили напред, не са се развивали нито финансово, нито духовно, нито емоционално. А за другите хора, които все пак са се развивали, не са стояли на едно и също място, ще дойде кралицата на пентаклите и ще ги награди наистина. Това, което казах, тези, които са живяли в високите духовни вибрации, най-вероятно ще получат истински материален подарък от Вселената. Нещо, което не очакват. Нещо, което не е постигнато със здрав труд, то просто ще дойде по лесен начин при тях. Пожелавам щастието на всички и подарък от Вселената да ви зарадва. Приятно и успешно, надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало за енергообмен, знаете, или лайк, или почерпете някого, или отгледайте едно животно поне да дадете на природата някакво щастие. Така че приятно прекарване и дано Вселената ви награди по начина, по който искате и с нещата, които винаги сте желали. Довиждане!